Вижте работата на една новинарска редакция. Колеги, учени открили, че 3 цигари на ден скъсявали живота с 15 минути. Моля ви, проявете малко въображение. Така. 3 цигари на ден скъсяват живота с 15 минути. Това означава, че за една кутия скъсява с около час и половина. Това прави 11 часа и 40 минути на седмица. Тоест, учените откриха, че цигарите скъсяват живота с 45 часа месечно. С други думи, скъсяват ни живота с 540 часа, което е горе-долу един месец. Да, и значи губим по една година на всеки 12. Тоест, новината е, цигарите убиват по 5 години на всеки 60. Точно така. Защо цигарите? Защото такава е новината. Всички знаят, че тютюнопушенето вреди, че никотина е вреден, че не трябва да пушим и такива банални глупости. Дайте го направим по-социално, да го направим малко по-злободневно. Свързано трябва да е с стреса, с изхабяването на нерви. Какво е свързано? Маршрутките. Да. Маршрутките убиват Да. по 5 на всеки 60. Добре. Маршрутките обаче, тук не става ясно напълно за какво точно става дума. Значи, по-голяма тръпка ще е, ако вкараме хазартния принцип вътре. Тоест, маршрутките убиват по 5 години на всеки 60 човек и така, всеки ще се чуди дали е 60 или не е 60. Само, че ще е още по-шоково и по-яко, ако махнем годините и обърнем логиката на новината. Нали сещаш? Пишем. Маршрутките убиват по 5 човека на всеки 60. Това е. То така или иначе хората, които ползват маршрутки са 5 на всеки 60-тина, горе-долу. Така че спокойно можем да кажем, че всички, които пътуват с маршрутки, са фира. Това ти е вече страшна новина. Абсолютно. Маршрутките убиват всички, които пътуват с тях. Да. И една лека загадка аз предлагам да има за продължение за другата емисия с новините, нали? Така. Маршрутките убиват всички, които пътуват с тях, но не само. Не, чакайте сега. Ще направим едно много леко разместване, което показва отмъстителността и низостта на маршрутките. И то е, маршрутките убиват всички, които не пътуват с тях. Яко. Не бе, правим го гръмко, правим го зрелищно. Маршрутките убиват. Нова война по пътищата. Още Прави. Това е. Чукни. Паф. Максим Ставийски е забелязан в маршрутка.